Най-бързата и най-лесна рецепта за тиганици. Хапвам ги за закуска от няколко дена и все още не ми е омръзнала тази закуска, защото са много вкусни. Първо ми трябва едно яйце, овесени трици, 38 грама. Малко бак пулвер на върха на чайната лъжичка. Разбърквам си яйцето. Сложила съм си една чайна лъжичка кисело мляко, което е разбито с вода, като за айран, и ще си го налея. Понеже овесените трици набъбват много и ще стане гъста смес, заради това добавям тази течност. Добавям си 18 грама натрошено сирене. Отново разбърквам, като си намачквам хубаво сиренето. Сместа ми е готова. Сега ще я оставя за 5-10 минути да ми набъбнат триците. Слагам си тега с незалепващо покритие и си включвам котлона, след което си напръсквам съвсем леко с зехтин. С лъжицата започвам да си сипвам от тиганичките. Направих ги по-големи, за това ще ми се получат 4 бройки. Много бърза, но много вкусна закуска. Ще си ги хапна с чаша чай.